и така. Той си и сега рече, айде, няно, айда, де бе, мога ти се бе, Гого. Айда, нема да пева, нема. Айде, Гого. Пейте, де. Айде, няно, айде, няно, горната. Ама как се прави мутки за гей. Ай, сега да не снимай да ме губят. Ма ти не чеш да пееш, ай. Сега че да държат до утре се Айде сега, ти бе мога ти се, пей се. Гого, че не снимаш ли? Да бе. Айде, снимам. айде, няно. Пей се, бе. Не ми се пее. Не ти се пее. Не знам, сега тръгваш да го кажа. Кажи колко ме обичаш мен. Толкова или ичи? Кажи го. Кажи бе, мога ти се. Колко моя хом. Колко това? Не! Ако има вътре четворка вафли, значи знам, че ме обичаш. Има ли вафли в хода? Значи не ме обичаш да я. Ще взема, стига да искаш. Ще ми вземеш, ай. Ай, това е. Браво. Ева. Сега като влезнеш, изтървиш. Баща само два. Я не мога, ще ме канем Галина да направя. Нема, ти като влезеш... Ама я не става, искаш не да се мога. видиш сега. И там, че викаш, я не мога. Еми не става, не знам къде да го пусна, да го включи там. Ако че пуснеш, нема. Айде, чичулата, айде, живи здрави. Хоп! Гого, я тук се, я отнемам пиер, не ги по-на малко да видиш. Само ако изкара стръмни начин да може да се види. Така. Дори се пиене да се, нема само да снимаш. Де бе, Жан, ни цигари, ни пиеш, да е бах маса. Не бе, махвата, гола вода си. Домакине! Я съм е така гола вода. Домакине, сипи вино да пие. Айде. Ай сега баш улова. Цигари нема, пиене нема, нищо нема, ми какво имате, че? Има леп и дробка, това е. Салата има какво? От това пълно какво искаш? Ай, и трябва там не. Има тук така празни галонки. Седи ти се, аз ще взема камерата, сега искам да снима тук тебе и да се виж в хората сега. Да видиш. Така. Дили, той виж коя оба картина вади че се е родил на Христос. На Христос възкресен, виждаш. Така, ма с какво се чукате, не знам се. Айде на здраве. Бе, байшан. Бе, байшан. Гледай се, къде се чука без ръчия. Ма той има бе, че пресипиш се. Той има. Я си имаме. Сега, слушай се, след час време трябва да го качим това, да знаеш. Добре, че го качим. Трябва да го видя ората в целия, над се, тако. А тук я така продължи и аз искам да се видя с Байжан. Да се видя. И Байжан да се види там горе. Айде, Гудо! Тури малко се, сипи малко. Айде, сипи ми вино. Айде. Маречки Жан, имаш баща злато. Гледай да ме го покриеш с ръжда. Ай, на здраве. Добре, че се уморих да се смява. Умори се да се смява, бе. Така. Ева да напи. Остана сега